Паметната плоча е дело на кюстендилския каменоделец Николай Георгиев, направена е с помощта и спонсорството на правнучката на Андон Тошев. В деня на Илинденско-Преображенското въстание почитаме паметта на кюстендилския македонец Андон Стоянов Тошев, живял в Щип, като последните дни от живота си е прекарал в къщата в Кюстендил със семейството си. Където са били приети от баба Дона, известната македонка, която е закрилила всички бежанци от Македония. И много силно като дете ми е правило впечатление, че дядо Доне е бил затворен, хванат на границата. Това е описано от Димитър Талев в романа Илинден. Как е хванат на границата, на проверка с ножа на пушката проверяват товарите с ориз, които той кара от България за Македония и попадат на нещо твърдо, изсипват чувала и намират бомбите и веднага го арестуват. И изтърпел неимоверни мъки, скарали са горещи спици под ногтите му, с горещо желязо са го били, за да издаде за кого са тези бомби и на кого служи той. Андон Стоянов Тошев, Дончо Щипянчето, е първият доверен куриер на Гоце Делчев. Почитаме паметта на човек, жертвал живота си в името на българското, допълни правнучката му Йорданка Тасева. Първи хора, които повикан за разни Гоце Делчев, кръви заблуждава кай Макамина. Дина ефектин, не знам за Дина, ни за Мита. Не само сред българите, но и сред турците или по думите на Даме Груев. Страшно вкаменяване имаше в турските. Спомни Георче Петров каза, Доне си създаде име в организацията като праотец на твърдостта при най-големи страдания. Залогените организационни хора се надпреварват кой повече мъки да изтрае. В очите на населението те стават герои наравно с тези, било осъдено на 101 години затвор. На 101 години затвор в Пранги. По-късно присъда след година и половина поради неутралитета на България в гръцко-турската война 1000. Арестуването се прехвърля на сред зима нелегално в България и се настрани в Кюстендил. С единственото им оживяло дете Панчо, известният дец на ВМРО Тошев, който също бил е народен представител. Той е бил последния депутат от така наричаната македонска парламентарна група. И са журналистите, ако има още да некои от политическите дейци. Така. Раждат им се още тук се надежда, за съжаление няма живи наследници. И ясно да кажа, главната заслуга за всичко това, което сме запомнили като фамилия, това е на госпожа. Тия той над 20 години прекарват хора, има оръжия, помагат. Нали, като истински брати и сестри. Един от синовете Панчо Тошев става адвокат. Тошева на Македонския женски съюз, докато им удрат кепенците 36-та година при преврата. Скромни мълчаливи. Да останат за нас. Вие сте една от инициаторките за днешната инициатива. Разкажете ни. Аз съм останала единствената жива внучка на дедо Доне. Аз лично не го помня, защото съм се родила след неговата смърт, но имам спомени, разказвани от баба ми, която живееше при нас и която много подробно ни е запознавала с преминаването им през граница, как в кош са поставили сина си и багажа си, всичко, което са имали в Македония, на 2 коша са го натоварили на коне и са дошли тук, където са били приети от баба Дона, известната македонка, която е закрилила всички бежанци от Македония. И много силно като дете ми е правило впечатление, че дядо Доне е бил затворен, хванат на границата. Това е описано от Димитър Талев в романа Илинден. Как е хванат на границата, на проверка с ножа на пушката проверяват товарите с ориз, които той кара от България за Македония и попадат на нещо твърдо, изсипват чувала и намират бомбите и веднага го арестуват. И изтърпел неимоверни мъки,
скарали са горещи спици под ногтите му, с горещо желязо са го били, за да издаде за кого са тези бомби и на кого служи той. Затова в песента се казва Аферим бе Калеш, Калеш значи юнак Дончо, нищо не издаде, никой не предаде. И попада в затвора, осъждат го на 101 години затвор, но там прекарва около половин година и международни отношения. Така се случва, че го пускат и той побърза да напусне Македония, която тогава още е под турско робство, взима жена си и сина си и идва в България. Продължава да се занимава с търговия и е пръв куриер и доверен куриер на Гоце Делчев и Дами Груев. Те са живеели в Щип, Гоце Делчев е бил учител там, оттам са се познавали. И той непрекъснато е бил връзката между България и Македонската революционна организация. Благодаря. Вашите имена как са? Аз се казвам Йорданка Тасева.